В един шумен свят, в който всеки бърза да се защити, обясни и оправдае. Избраните трябва да научат мъдростта на мълчанието. Мълчанието също е език. Исус ни показа тази мъдрост в Матей 7:6, когато заповяда: „Не давайте на кучетата това, което е свято. Не хвърляйте перлите си на прасетата, ако го направите. Може да ги стъпчат с краката си и да се обърнат и да ви разкъсат на парчета.“ Исус не говори за буквални прасета или кучета. Той описва хора, чието действия и нагласи са толкова изкривени, че общуването с тях е като да храниш прасета с бисери. Някои хора в живота ви са повлияни от тъмнината и демоните, и колкото и да се обяснявате, те ще разберат погрешно, ще потъпчат думите ви и ще ви нападнат. Ето каква е истината. Не всяка битка е ваша и не всеки човек заслужава вашето обяснение. Както каза С.С. Люис, не хаби думи за хора, които заслужават мълчанието ти. Понякога най-силното нещо, което можете да кажете, е нищо. Мълчанието е най-доброто ви оръжие. Избрани, и в това видео ще ви разкрия защо мълчанието е най-мощният щит срещу борещите се демони в тях. Когато общувате с някой, повлиян от демони, вие не говорите с един човек. Вие разговаряте с всеки дух, работещ в тях. Ще научите как тишината запазва силата ви, пази духовния ви авторитет и ви дава сила да се издигнете над шума. Гледайте внимателно, защото този урок ще промени начина, по който се движите в свят, пълен с скрити битки. Нека се потопим направо. Живеем в физически свят, заобиколен от хора, които могат да ни наранят, да ни разберат погрешно, да изкривят думите ни или да ни се противопоставят естествено. Първата ни реакция е да ги видим като проблем, но апостол Павел ни напомня, че зад кулисите се случва повече от това, което очите ни могат да видят. Битката не е срещу човека, който стои срещу вас. Това е срещу духовните сили, работещи чрез тях. Ако не признаем тази истина, ще хабим енергията си в борба с хората. Докато истинският враг действа без контрол, вие знаете как вървят нещата. Някой ви говори по начин, който прорязва дълбоко или изопачава думите ви в нещо, което никога не сте възнамерявали. Опитваш се да се обясниш, за да изчистиш въздуха, да оправдаеш действията си, но някак си колкото повече говориш, толкова по-лошо става. Това е така, защото понякога не човекът ви се съпротивлява, а духът зад него. Исус се сблъсква с тази реалност с Мария Магдалена. Писанието ни казва в Лука 8:2, че Мария Магдалина е имала 7 демона в себе си. Помислете за това за момент. 7 безплътни духа, всеки със собствена личност и програма, работещи в живота и преди освобождението. Всеки, който говореше с Мери, не говореше само с нея. Те взаимодействаха с 8 личности едновременно – Мария и 7 демона. Същото важи и днес. В живота ви има хора, които не работят сами. Техните нагласи, действия и думи могат да бъдат повлияни, изопачени или контролирани от тъмни сили в духовната сфера. Когато се опитвате да ги разсъждавате или да се обяснявате, се чувствате сякаш се удряте в тухлена стена, защото говорите с повече от едно лице. С.С. Люис го каза по този начин: има 2 равни и противоположни грешки, в които нашата раса може да изпадне. Единият от дяволите е да не вярваме в тяхното съществуване. Другото е да вярваме и да изпитваме прекомерен и нездравословен интерес към тях. Много християни попадат в една от тези грешки, или напълно пренебрегват реалността на духовната война, или са обсебени от нея до степен на страх. Истината е, че демоните са реални, но те също са победени. Нашата работа не е да се страхуваме от тях, а да разпознаваме работата им и да стоим във властта, която Христос ни е дал. Когато разбереш, че истинската битка е духовна, спираш да приемаш нещата лично. Преставате да бъдете толкова наранени от думите на човека, защото осъзнавате, че не е само той. Спираш да губиш време да се защитаваш и започваш да използваш това време, за да се биеш в молитва. В Марко 125, когато Исус се натъкна на обладан от демон човек, демонът се опита да му говори, казвайки: „Какво искаш от нас? Исус е от Назарет, дошъл си да ни унищожиш?“ Как реагира Исус? Влязал ли е в спор с демона? Обясни ли мисията си и опита ли да я вразуми? Не. Исус смъмри демона и каза: „Мълчи, излезте от него.“ Исус накара демона да млъкне.
Не му остави време да говори, да спори или да манипулира ситуацията. Защо? Защото демоните събират информация, за да я използват срещу нас. Те не са всезнаещи като Бог. Те не знаят всичко, но слушат, задават въпроси. Те искат да говорите обяснете се, за да се защитите, за да могат по-късно да ви нападнат със собствените ви думи. Ето една практична истина за нас. Врагът не трябва да знае всичко. Спрете да се обяснявате на хора, които са духовно компрометирани. Спрете да оправдавате действията си. За хората, които ще изкривят думите ви като Исус, можете да изберете да мълчите. Когато мълчите, запазвате спокойствието и авторитета си. Отказваш да позволиш на врага да спечели предимство. Пишете в коментарите: Господ ще ме пази. Помислете за това. Част от емоционалното и духовно изтощение, което чувствате в момента, е защото сте водили грешни битки. Защитаваш се пред хора, които не заслужават твоето обяснение. Вие участвате в спорове, че Бог никога не ви е призовал да се биете. Ако дяволът не може да ви попречи да се биете, той ще ви разсее да водите грешната битка. Вместо да се биете с началства и сили, вие се биете с хора и когато водите грешна битка, излизате от закрилата и осигуряването на Бог. Ето един пример. В райската градина Бог даде на Адам и Ева ясна заповед. Не яжте от дървото за познаване на доброто и злото. Ако го направиш, със сигурност ще умреш. Беше заповед с условие. Но какво направи змията? Той ангажира Ева в разговор и в момента, в който Ева започна да се обяснява на змията, тя се отвори за измама. Същият принцип важи и днес. Когато хабите думите си, обяснявайки себе си на врага, независимо дали е демоничен дух или някой под негово влияние, рискувате да бъдете въвлечени в битка, в която никога не е било предназначено да се биете. С.С. Люис също каза, че трябва да помним, че Сатана има своя стратегия и ние не трябва да пренебрегваме неговите хитрости. Ако не може да ни накара да съгрешим, той ще ни занимава да се защитаваме. Не попадайте в този капан. Разпознайте истинския враг. Заглушете шума и се съсредоточете върху битката, която има значение. Духовният в Матей 7:6 Исус ни заповядва: не давайте на кучетата това, което е свято. Не хвърляйте бисерите си на прасетата. Ако го направите, може да ги стъпчат с краката си и да се обърнат и да ви разкъсат на парчета. Исус не обиждаше хората, като ги наричаше кучета и прасета. Вместо това той описваше тяхното духовно състояние, онези, които са закоравели, необучаеми и неспособни да оценят това, което е свято. Когато се опитвате да споделите перлите на мъдростта, които Бог ви е дал, с хора, които не могат да я приемат, вие хвърляте нещо ценно в калта, където ще бъде стъпкано. Ние все още сме тези същите хора, често се обръщат и те разкъсват на парчета. Какви са вашите бисери? Вашите перли са свещените неща, които Бог ви е поверил. Те включват мъдростта, която Той ви е разкрил, помазанието, което е поставил върху живота ви, вашия мир, вашата енергия, вашите мечти и вашето призвание. Тези неща не са предназначени да бъдат небрежно хвърлени на тези, които не ги разбират или не ги оценяват. Божиите дарове са свети и трябва да се третират като такива. Споделяли ли сте някога мощна дума, която Бог ви е дал само за да бъдете усмивана, изопачена или отхвърлена? Изливали ли сте някога сърцето си пред някого, вярвайки, че той ще разбере само за да използва вашата уязвимост като амуниция срещу вас? Това се случва, когато хвърлиш бисерите си пред свинете. Тук Исус ни учи на нещо силно. Не всеки е готов за истината, която носиш. Не всеки може да се справи с откровенията, които Бог ви е дал. В някои случаи тяхното отхвърляне не е просто липса на разбиране. Това е духовна съпротива. Вие предлагате нещо свято на някой, чието сърце не е готово да го приеме. Вашите бисери ще бъдат стъпкани. Мъдростта, мирът и свещените истини, които споделяте, ще бъдат отхвърлени, подигравани и обезценени. Това не само боли. Може да ви накара да се почувствате обезсърчени и победени. Те ще се обърнат и ще ви нападнат. Някои хора няма да спрат да отхвърлят това, което предлагате. Те ще се обърнат срещу вас и ще ви разкъсат емоционално, духовно или дори релационно. Когато се опитвате да се обясните на грешните хора, вие давате опора на врага. Демоните, които им влияят,
могат да използват вашите собствени думи срещу вас. Много от нас са преживели това в отношенията си, на работното място или дори в служение. Опитахме се да се защитим, да оправдаем действията си или да споделим това, което Бог ни е говорил, само за да се почувстваме наранени и нападнати. Защо? Защото дадохме бисерите си на някой, който не може да ги оцени. К.С. Луис веднъж каза: никога не правете принцип от опита си. Нека Бог бъде толкова оригинален с другите хора, колкото е с вас. Не всеки е на същото пътуване като вас. Някои хора не са готови за истините, които носите. Други са толкова обвързани от духовна тъмнина, че не могат да чуят или видят това, което се опитвате да споделите. Ето практическата истина. Не всеки разговор си заслужава. Мълчанието не е слабост. Това е мъдрост. Когато спреш да се обясняваш на хора, които не ценят думите ти, ти защитаваш своя мир, своята енергия и своето помазание. Исус моделира мълчание. Когато Исус застана пред Пилат, той мълчеше. Матей 27:14. Пилат беше объркан и попита: не чуваш ли обвиненията, които повдигат срещу теб? Но Исус не даде защита. Защо? Защото Пилат не беше духовно подготвен да разбере мисията на Исус. Исус не хаби думите си, опитвайки се да се оправдае пред някой, който няма да приеме истината. Така че спрете да споделяте повече. Не всеки трябва да знае вашите мисли, планове или мечти. Научете се да различавате кой е готов да приеме истината и кой не. Когато се съмнявате, мълчете. Нека Светия Дух води вашите думи. Докато Исус ни предупреждава да не хвърляме бисери пред свинете, Той също така моделира важността на споделянето с онези, които са гладни и възприемчиви. Исус инвестира много в своите ученици, защото те бяха отворени за учене. Той говори притчи на тълпите, но запазва по-дълбоки откровения за тези, които желаят да слушат. Запитайте се дали този човек е готов да получи това, което ще споделя. Ако не, пазете си перлите и продължете напред. Вярвайте, че Бог ще им разкрие истината в своето време. Исаия 35 казва: в покаянието и почивката е вашето спасение в тишината и доверието е вашата сила. Мълчанието не е отбягване, нито е слабост. Това е един от най-мощните инструменти, които имате в духовната война. Това е израз на доверие в Бог, запазване на вашата сила и врата към проницателността. Когато разберете силата на мълчанието, спирате да хабите енергията си в ненужни битки и се научавате да чувате какво казва Бог. Много от нас смятат мълчанието за пасивно, сякаш мълчанието означава, че губите, но Исус ни учи. Това мълчание често може да бъде най-мощният отговор. Когато застана пред Пилат лъжливо обвинен и заобиколен от хора, които го разбраха погрешно, Матей 27:14 казва, че той не му даде отговор. Исус избра да не се защитава и по този начин той демонстрира абсолютно доверие в плана на Отец. Това мълчание не беше мълчанието на поражението, беше тишината на победата. Исус знаеше, че Пилат не беше неговият истински противник. Нямаше намерение да хаби енергията си, защитавайки се пред някой, който не можеше да разбере целта му. Вместо това той спести силите си за кръста, където беше спечелена истинската битка. Има нещо невероятно освобождаващо в това да се научиш да мълчиш в лицето на опозицията. Когато спреш да се обясняваш на хора, които не могат да те разберат, ти казваш: Боже, вярвам ти, че ще се справиш с това. Мълчанието се превръща в акт на предаване, в декларация, че вече не се борите за себе си, защото Бог се бори за вас. По същия начин много от нас са изтощени, не защото сме физически преуморени, а защото сме емоционално изтощени. Не е нужно много. Един спор, един разочароващ разговор, един човек, който изкривява думите ви, може да ви остави напълно изтощени. Това е така, защото емоционалният разход води до физическо изтощение. Помислете за това. Забелязали ли сте как някои хора могат да източат енергията ви, без дори да си мръднат пръста? Прекарвате часове, защитавайки се, оправдавайки действията си или обяснявайки сърцето си, но те все още не се влошават. Колкото повече обясняваш, толкова по-лошо става. Те ви разбират погрешно, изкривяват думите ви и ви разочароват още повече. Тук идва тишината. Когато останете тихи в тези моменти,
Вие защитавате това, което е свято. Вие пазите мира си. Служиш на силата си. Не всяка битка заслужава вашите думи. Не всеки човек е готов да чуе истината, която носиш. И когато се научите да мълчите, вие също се научите да се доверявате на Бог. Доверието и мълчанието вървят ръка за ръка. Когато спреш да говориш, ти казваш: Боже, можеш да говориш от мое име. Можеш да ме оправдаеш. Ти можеш да водиш битките ми по-добре от мен. Вече не се стремите да бъдете разбрани. Вече не се обяснявате на хора, които никога няма да го видят по начина, по който го виждате. Вместо това, вие избирате да оставите Бог да се справи и Той ще го направи. Този вид доверие изисква невероятна сила. Ето защо Исаия 35 казва: в тишината и доверието е вашата сила. Светът ни казва, че силата идва от това да викаме по-силно, да се борим по-силно и да се защитаваме. Но в Божието царство силата често се намира в мълчанието. Има друго измерение на мълчанието. Изостря проницателността ви. Когато спреш да говориш, започваш да слушаш. Слушаш хората. Слушате ситуации. Най-важното е да слушате Бог. Някои от най-дълбоките откровения идват не когато говорим, а когато мълчим пред Него. Когато мълчите в молитва, вие давате пространство на Бог да говори. В тези тихи моменти Святият Дух започва да разкрива неща, които не сте могли да видите, преди да започнете да разбирате какво наистина се случва. Кой говори истината и кой се влияе от лъжи. Няма нужда да спорите, защото действията им разкриват всичко. Ето каква е реалността. Когато мълчите, хората често сами ще си кажат: ако ти спреш да говориш, те ще започнат. Някои хора са способни да разкрият истинските си мотиви, само когато се отдръпнете и ги оставите да говорят. Мълчанието не е само за това, което казвате, а за това, което позволявате на другите да разкрият. Мълчанието също е начинът, по който печелите духовни битки. Ако врагът не може да ви попречи да се биете, той ще ви разсее да водите грешната битка. Вместо да се борите с началства и власти, ще хабите енергията си в спорове с хората. Но когато мълчите, отказвате да играете играта на врага, отдръпвате се и се биете в духа. Вместо това, колко време сте изгубили, защитавайки се пред хора, които никога няма да видят истината? Колко енергия сте вложили в спорове, които ви оставят изцедени и разочаровани? Мълчанието ви освобождава от този цикъл. Позволява ви да фокусирате енергията си върху истинската битка, духовната. Мълчанието не означава загуба, то позволява на Бог да спечели за вас. Това е отстъпване, за да може Той да се намеси. Това е запазване на силата ви, за да можете да водите битките, които имат значение. Вярваш, че Бог ще те защитава и ще разкрие истината в идеалния си момент. Мълчанието не е слабост. Това е мъдрост. Това е оръжие на доверието, запазване на силата и инструмент за разпознаване. Самият Исус ни показа, че не всяка битка изисква отговор. Не всеки човек заслужава обяснение и не всеки разговор си струва да бъде включен. Когато мълчите, вие не избягвате битката. Вие се борите по Божия начин. Вие декларирате: Бог, вярвам ти да ме защитаваш, да говориш от мое име и да водиш битките ми. Пазете перлите, които Бог ви е поверил. Твоят мир, твоята мъдрост, твоето помазание. Вярвайте, че когато отстъпите, Бог ще се намеси. Той ще разкрие истината. Накарай обвинителите да млъкнат и донеси победа в своето време. Докато навлизате в този следващ сезон, нека тишината бъде вашата сила. Спрете да се обяснявате на хора, които не могат да разберат, и започнете да водите истинската битка в молитва. Това е за днес. Стигнахме до края на това видео и не забравяйте, че вие сте важна част от този канал. Не се колебайте да споделите мислите си в секцията за коментари. Ако не сте сигурни какво да коментирате, просто напишете 100. Освен това, ако сте нов и все още не сте се абонирали за канала, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете иконата на камбанка, за да не пропуснете никакви полезни, информативни ежедневни видеоклипове. Благодаря ви за гледането.